Здравейте, сега предстои една много интересна гледна точка към изборния ден. Какво ни говорят планетите и синоптичната прогноза за изхода от вота днес. Това ще обсъдим с астролога Мария Василева и синоптика на Нова Николай Василковски. Здравейте на двамата. Здравейте. Здравейте. Преди всичко ще гласувате ли? Разбира се. И смятам, че това не зависи от планетите. Смятам, че всеки от нас, който се чувства ангажиран към нашето общество, е длъжен да гласува, без значение даже какви са изборите. Зная, че има много хора, които се въздържат по определени причини, но трябва да ги сложат на везните и да преценят кое е по-важно. Аз лично ще гласувам. Особено на тези избори. И когато искаме нещо да се случи, в случая става въпрос за нашия град, ми е редно да отидем и да покажем, че действително искаме по някакъв начин да променим нещата, ако намираме нещо лошо. Ти си трето поколение, четвърто дори софиянец. Да. С каква емоция гледа един кореняк софиянец на поредните избори за София? Много ми е мил града. Истината е, и според мен всички ние, които сме израсли тук на тези улици, сме слушали истории от бабите си, снимки. Няма как. Аз пътувам много по света и като цяло обичам да пътувам, но винаги се връщам. Мило ми е. Искам нашия град да изглежда наистина така, както аз съм си го представила. Така че смятам, всички млади хора имаме нужда да изпълним поговорката, че камъка си тежи на мястото. Тоест, важно е наистина хората, дори които ни управляват, да бъдат по някакъв начин по-дълбоко свързани с града, към който ще управляват. Виждаме в момента как гласува съпредседателя на Демократична България Христо Иванов. Какво има да каже той? Ще очакваме да чуем на живо съвсем след малко. Но подобен въпрос ще задам и на Ники. Ники, ти пък си от Троян, от доста време живееш вече в София. Ти научи ли се да обичаш този град и искаш ли да бъде още по-добър за твоя живот тук? Абсолютно влюбен съм в София, но тъй като съм точно, защото съм от Троян и обичам планината, много ме боли, когато тръгна към Витоша, съвсем близо до София, и видя тези страшно плашещи останки от Княжевския лифт. Нещо, което предполагам, че стои вече толкова години там, без да бъде ремонтирано, без да имаме достъп до него и да е красиво, да може всеки един софиянец да се качи до там. Ето това нещо аз бих променил, ако имах някаква власт. Застрояването. Това е кошмар. Витоша не изглеждаше така. Това наистина бяха села. Аз съм имала къща, ходех да уча за изпитите лятото, даже по Симеоново. Сега това е един ад. Това пълзене по планината със строителството е наистина подсъдимо. Не трябва. Трябва да има ограничения в тези инфраструктури. Слушам ви сега и си мисля колко важен ден е днешния, че все още е деня на мечтите, когато вярваме, че тези неща, за които вие говорите, биха могли един ден да се случат. Но да поговорим за планетите. Какво казват те за датата 29 октомври? Подходящ ден за гласуване ли е това? И за избори по-скоро? Сега, астрологически, ние наистина все едно по един учебник по астрология се движим в момента в нашата столица и въобще в държавата ни, че даже и в световен мащаб. Да чуем първо Христо Иванов, след това ще продължим, извинявайте. Христо Иванов, а ние продължаваме нашия разговор в студиото. Започнахме с това до каква степен датата 29 е добра дата за избори. Аз добра не мога да кажа, но бих казала, че е много съществена дата като цяло. И това наистина показва, че колкото и да не искаме, астрологията в края на кращата доста предопределя нещата. Защото това време, в което се намира в момента тези няколко дни, са изключително сложни астрологически. В тях двете светила, Слънцето и Луната, много често това е статуквото и народа, много често това са големи противопоставяния при пълнолунията. Емоционално първо са много силни дни и второ имахме затъмнение. Това беше тук преди няколко часа всъщност, на предишния ден. Сега, никога в природата нищо не изчезва за минути. То се движи дни, месеци, някой път циклите с години. Така че ние сме на финала на един цикъл, който според мен истински като кулминация, може би следващата пролет ще го видим като голяма грандиозна промяна. Но днешния ден е първия ден след края на затъмненията, след един доста сложен период от лятото, в който имаше 7-8 ретроградни планети. Това означава много трудна обстановка, генерално за всеки от нас личностно. Вече естествено, че обществото не се влияе от всички нас по-отделно. Проблема е, че от едната страна, от страната на Слънцето, което е в Скорпион, а това е знак опасен, свърза се с политиката, с мафията, с задкулисието, много често с манипулацията. Освен Слънцето там, имаме в момента Марс и Меркурий. Това е начинът ни на мислене и начина на действие. От другата страна, точно на 180 градуса, така се образува пълнолунието между Слънцето и Луната. Луната пък е в Телец. Знак, който управлява парите, притежанията, земята, ценните за нас неща. И там в момента е Юпитер,
който разширява всичкото това усещане и същевременно Уран, който търси промяна внезапна. Тоест, конфликта на 3 и 3 планети е нещо сложно и ние го усещаме и го виждаме в ежедневието. За мен промяната трябва да победи, защото Уран е в Телец от 2019 и лека по лека внася една тенденция в целия свят и в политика, и в икономика към едно много голямо модернизиране. Така че някакси старите структури трябва да отстъпат на новите. Това е заложено в самата ни природа. Да, много интересно беше това, което разказахте до този момент. Ние погледахме как се готви за гласуване вице-президента Илияна Йотова. Ще я чуем след малко. Ники, времето пък какво казва за изборния ден? Аз съм чувала това оправдание. Не може сега вали, не ми се ходи. Да, няма как да си пожелаем по-прекрасен и по-подходящ ден да отидем до урните, въпреки че някои може би ще си преценят така да се разходят сред природата и вероятно на това се дължи тази по-ниска избирателна активност в ранните часове. Хората се разхождат, но така или иначе малко по-късно ще отидат до урните. Да, до урните преди малко е отишъл и премиера Николай Денков. Виждаме го в момента как гласува, така че да. Иначе нещо друго, да, докато наблюдаваме академик Денков, има магнитни бури в момента и предстоят и утре и в други ден. Вероятно някои хора, ако в този момент се чувстват някакво неразположение, не бива да позволяват това по някакъв начин да ги спре да отидат и да кажат какво всъщност искат за своя град. Точно така. Говорим си обаче от началото на предаването за това доколко честни ще бъдат тези избори. Астрологията какво казва? Астрологията казва, че може би няма да са много честни, колкото и да не ми се иска да го кажа. Именно заради това. Защото е много сериозно присъствието на Скорпион в момента в природата, а това са наистина манипулациите. Най-вероятно ще бъдат ползвани. Сега, дали ще имат успех? Надявам се не. Нека ние да победим в край на кращата, Луната, народа и така има символика, но да, ще има такива опити със сигурност. Да, и може би следващото новолуние, което е в Скорпион на 13-ти, също би могло да даде един по-чист старт. Да. Но нашите зрители не възприемат това като внушение. Това не е нашата цел. Просто гледаме планетите и се опитваме да разчетем какво ни казват те. Оправдаваме действията на някои хора. Точно така. Много пътуваш из България ти, Ники. Твоята рубрика до там и обратно е всеизвестна. Кои са основните проблеми, които хората имат по места? Какво основно ти разказват, когато ги срещаш ти на тези твои далечни пътешествия из нашата страна? Да, от политиците много често слушаме някакви така глобални неща, големи неща. Всъщност хората се интересуват от нещо съвсем елементарно, съвсем близко до техния бит, като да речем защо хората в някое малко селце нямат аптека, да речем, или в близост до тях няма аптека. Защо тротуарите тук в София... Ние не можем да стигнем до тези градчета. Не можем да стигнем до там. Защо тротуарите са разбити? Защо легналите полицаи в моя квартал са толкова високи, че като мина аз дори с моя джип, аз подскачам. Аз си щупих окачването по тия легнали полицаи в моя квартал. И до тук ще кажа на следващия кмет на София, който и да е той. Ако след 4 години това не се промени, аз ще взема фактурата от окачването на джипката и ще му я връча лично. Това, между другото, е много добра заявка. Ако всички го направим, може би ще се изпълняват повече заявките преди избори. Тук ми напомня да кажа нещо. Днешния ден на 29-ти също астрологически интересен факт е, че всички планети са разположени само в 2 от стихиите в природата. Или във вода, или в земя. Това е специален момент. Това означава, че надяваме се емоционалността на водата да бъде заземена по някакъв начин и наистина рационално, реалистично да получим един добър резултат. Знаем, Ники, въпреки многото емоции, които ще горят през целия ден. За стихии заговорихме. Ники е бил на пожари, наводнения, на какво ли не. Когато отиваш на такова едно място, усещаш ли по-специално колко е важна ролята на кмета, на Общинския съвет, за особено тези малки места, които като че ли не обръщаме толкова сериозно внимание преди нещо да се случи там? Точно в тези едни моменти, тези кметове, хората, които са на място, те са оперативните шефове на всичко, което се случва. Дали говорим за пожар или за наводнение, кмета е човека, който познава района, познава службите, които действат и спасяват хората в този район, така че този човек трябва да е от тази гледна точка комбинативен, да може да взима бързо решение, да взима такива решения, които действително биха разрешили проблема, какъвто и да е той. Да е живял там, да е израснал там, да познава проблемите на този град. Аз наистина смятам, че е много важно. Човека, който е кмет на даденото място, трябва да живее, да е израснал, да е роден там, да е оттам. Защото има голямо значение. Помислете си сега аз, като човек, който, както вие казахте, няколко поколения живея и съм родена в София, и родители, и прадеди и така
така. Сега, мога ли аз да бъда по-добър кмет на Горна Оряховица от човек, който там е изкарал всичките си тези емоции и история? Трябва да познаваме града си. За кмет е много важно това нещо, проблемите на града, истинските. Да, важното е това някакси, като че ли се обединяваме с всички гости, които са идвали тук, че е важно някой да свърши това, което е обещал. Откъде? Нали, не знам колко е важно, но със сигурност е важно да си държат на думата. Се дават и искам всичко, което слушаме и по телевизорите и по разните му срещи предизборни, да се изпълнява просто. Нищо повече. Питам всички гости в студиото днес, ако вие бяхте кмет, кое ще да бъде първото нещо, което щяхте да свършите за вашия град?